Господин Иванов, в Булгаргаз прогнозира поскъпване на природния газ 15% в следващото 3 месечие. Има ли риск за сбъдване на тази прогноза? Естествено, има такъв риск и всичко зависи от движението на цената на петрола на международните пазари. Естествено, ние очакваме на 10 септември да получим заявлението на Булгаргаз за цени за четвърто 3 месечи. И ще се съобразим естествено с направеното заявление, като то ще мине през щателен анализ и проверка от страна на нашите експерти. До края на месец септември ние ще се произнесем с цената на природен газ за последното 3 месечи. Ако наистина заявят 15% увеличение, възможно ли е да бъде одобрено такова? Това ще покаже анализа, който ще извършим, разбира се, но очевидно е, че дори да не е 15%, ще има увеличение на цената на природния газ. Защото аз и друг път съм го казал, че по отношение на цената на природния газ, възможностите на комисия са силно ограничени. Ние преди всичко трябва да проверим начина, методиката на изчислението и да намерим дали предложената цена е в съответствие с договора, който има между Газпром Експорт и Булгаргаз за доставка на природния газ. Но движението на цените и на курса на долара в момента са в неблагоприятна посока. Това се вижда, впрочем, и от цените на течните горива по бензиностанциите в страната и това по същия начин ще се отрази и като цена на природния газ. Господин Иванов, Булгаргаз искаха промяна на подготовката и отпадане на надзети и надзети приход. Това възможно ли е да се случи и ще се отрази ли, ако се случи на по-малко прогнозирано увеличение? Работи се по промяна на методиката. Това, което мога да ви кажа, че това няма да може да бъде въведено в сила до 30 септември. Но ние действително ще променим по определен начин изчисляването на надзета и надзета приход. А можете ли да кажете, това би било второто увеличение, сериозно така звучи, след тези 11% за цената на парното през отоплителния сезон? Можем ли да очакваме драстично увеличение и какво? Всичко ще направим възможно. Ако се наложи увеличение, то да бъде направено в началото на отоплителния сезон, защото не искам да си помисля дори, че може да се прави увеличение на цената на топлинната енергия по средата на 1 януари, което вие знаете всичките неудобства на подобно действие. Но, отново казвам, много малко зависи от комисията. Комисията има много повече инструменти за въздействие на цената на електрическата енергия, на цената на природния газ и на там на топлинната енергия, която се определя в немалка степен цената на природния газ. Там ние нямаме сериозни инструменти за въздействие. Господин Иванов, тъй като увеличението е около 15%, дали да бъде около 15%, то ще бъде над 5%. Да. Просто автоматично ще се увеличат цените на топлинната енергия. Ще бъде повишение на цените на топлинната енергия, вие знаете какво е значително увеличение на цените на ръжащи, основен цен на ръжащи елемент, като пробния газ. Това е съгласно нормативните. Господин Иванов, може ли Европейската комисия включи сделка с Газпром и помоли за намаление на цените на природни газ прямо нивата в Европейския съюз и другите държави? Нещо по въпроса прави ли се от българска? Това, което е в решението на Европейската комисия, подлежи на приложение и изпълнение след публикуването в официалния вестник на Европейската комисия. Тази публикация още не е налична, след което в рамките на 10 седмици Газпром е задължен да покани да започне преговори с засегнатите 8 източноевропейски страни. Това е най-оптимистичният вариант за намаление. Какви граници очакваме? Това е дългосрочният вариант. И считам, че там ще има развитие, но към момента може би все още има причини, поради които не е публикувано в официалния вестник. Какви граници можем да очакваме повишение на Не мога да го кажа това, защото означава да изпреваря решението на експерти, на комисията и на самата комисия своето решение. Не мога да отговоря на такъв въпрос. Господин Иванов, във връзка с съобщението за Газпром,
очаква се да започне приложение на санкциите на САЩ срещу Русия. Как това ще се отрази на Булгар газ и Булгар трансгаз, при положение, че ние имаме толкова съседен единствен доставчик? Аз считам, че няма да се отрази, защото санкциите са по-скоро за изграждане на нови съоръжения и фирмите американски, но не само те, които участват в подобен проект. Това може да се отрази, което е вече да се върху. Ние няма да бъдем сега. Разликата между цените на които Газпром продава на Германия, например, и в България, какви са? Какъв порядък? Не мога да отговоря на този въпрос.